повтарям, че препоръчителната цена на нашата прахосмокачка CleanMax 4 в 1 е почти 280 лева. Сега за вас я предлагаме премиерно на живо за 139,80. Казахме, че ще почистим всички повърхности в дома ви. На първо място е прахосмокачка. Работи върху всякаква настилка. Ако е паднало нещо течно, могат да събера дори него. В банята най-често мръсотията се смесва с вода. Така си е. Падат косми, пръска вода, има петна от шампуан. Минете отгоре. Тя работи на сухо и на мокро. Може да има плочки на пода или стъпало. Удобно е за стълбището, защото няма кабел. Почиства и фугите между плочките. Погледнете каква мощност. Това е сензация. Говорим за 140 лева. Който не поръча днес, помага на другите. При ограничени наличности няма да има за всички. Не сте длъжни да поръчвате, но после ще се ядосвате. Такъв уред трябва първо да се намери. 280 лева е добра цена за него. То е нещо съвсем ново от CleanMax. Почистете, работи на сухо и мокро, както показахме. Невероятно! Напръсквате прозореца с включената в доставката спрей бутилка. Предлагаме много принадлежности. Ще ви покажем отново. След това използваме прахосмокачката с чистачка за прозорци. Погледнете как засмуква течността, за да не пада. Подът не се мокри и прозорецът е безупречен. Надолу не тече мръсотия. Когато имахме дървена дограма, тя се мокреше от водата. Веднъж измих прозореца и всичко друго се изцапа. CleanMax прахосмокачката 4 в 1 винаги ви е под ръка. Може да почистите дребните замърсявания, които остават след готвене или след закуска. Ако не трябва да се навеждате, използвайте като ръчна прахосмокачка. Доставката включва всичко. Няма да купувате нищо, нито филтър, нито турбички, нито допълнителни уреди. Доставката включва всичко необходимо. Ще почистите идеално всички повърхности вкъщи. Ако имате второ жилище, ако сте възрастни или младежи, тази е супер. И има си всичко. Универсална приставка, приставка за събиране на вода, чистачка за прозорци, спрей бутилка с микрофибърна кърпа, удобна дръжка за удължаване и кабел за зареждане за 139,80. Невероятно е, че с прахосмокачка мога да мия прозорци. Никой не ми вярва. Покажете го на познати и приятели. Ще ви кажат, че снощи сте пили повече. А после ще ви я поискат назаем. Така е. Не я давайте, драги зрители. Няма да ви я върнат. Получавате я на половината от препоръчителната цена. Това е днешната ни оферта. Казвам ви, че е приятно.